Ко прави ти бе, майнаци? Днеска мисля да ви разкажа една история за един брат и сестра му. Момчето се казвало Георги, а момичето Никол, Георги и Никол Георгиеви. Те са близнаци, да и мама им. Странното за тях е, че като са били малки, родителите им искали да са в едно тяло, затова посетили учени в университета в Тайна Уърлд. След многократни опити, учените успяли да ги съединят в едно тяло и така се получила грешката на учените, на име Георги Никол. Детството на Гери Мазол било доста хубаво, тъй като тя от малка знаела как да продухва тръбите на чичковците, тъй като гледала от майка си. Съдейки по това, знаем, че Георги Петрол се учи доста бързо. След като правила кавали, за да завърши детска градина, тя не се спира дори за миг, продължава с кавалите, за да влезне в английската гимназия в град Варна. Мамицата е хитра. Всички знаем, че Георги Холестерол е бездарен отпадък, мамицата му дайба. Тя успява да влезе в групата Суит 16 и отива в X-Factor, където печели. Знаете ли как е спечелила? Вижте тази снимка. Дано ви е станало ясно как Герги Сопол пробива в музикалната индустрия. Тя успява да запише парче с бездарния рапър Дриско, тъй като и на него му е правила флейти. В текста на песента тя споменава кутия пълна с тайни. След многократни разследвания успяхме да разберем, че в кутията с тайни се крие акта и за раждане и документа, който е използван при сливането и с нейния близнак Уе. Искате ли да знаете една тайна, Уе, приятели? Тайна Уърлд е квадратен, хехе. Това беше историята на Гери Сокол. До следващия път, Уе, чао!